Здравей, Векс, аз съм Геймер Почта Спет и това е кандидатура ми за Justicraft. И сега ще ти покажа моите постройки, и да започваме. Като първоначално ще покажа първо този фон, но без прозорци. И така го заведох малко симетрично. Дано да ти хареса клипа ми или постройките. Това е важното, постройките. Тук обзаведох малко като честрум, нали, нормална къща. И ето така. И тук направя нещо като сядане, масичка, тук е чистина, тук е нещо като баркод, тук е честовете, нали, ако трябва материали, нали. Опа, крашна, лиснах се. И това е малко коридорче, и така. И ще трябва меча. И така. Сега да отидем на този фон. Ако ти хареса отгоре. И добре дошли. Прозорците са шарени. Направих така, защото нали започнах от бяло, то кварца и бяло, направо къщата стана като сняг. И тук малко като кухня направих, май не прилича. Нещо е така. Тук малък честрум, много малък честрум направих. И да, това беше за тая къща. Голяма е, заради тая и оная къща най-много се потрудих. За тая един ден и половина и за тая един ден. Да, тук влезах. Сори. Сега да покажем парка. Общо взето, това е парка. Тук сложих малко пясък, сенд, шезлонги, това е слева на ден. Тук закачаме трамплин. Тук леко да не си забиеш главата. Ако си забиеш, не съм виновен и няма да ти платя. Естествено. После тук, ако изкочите оттам до тук, получавате 10 000. Наградата е 10 000. И това е дървото. Това е дървото. Да. И това е къща от дърво. Само махнах и така храстите. Аре бе. Тук има някакво честване. Тъпи. Тук има гледка. Там има къща и тук. И сега да ви покажа фермата. Фермата е доста готина. Чай на колко песвара? На 29,30. Значи, те са дърветата. Охо, на 60 песа. Те са дърветата. Тук има ферма за дина, шугъркейн, вии, картоф, морков, недървар, което е най-важното. Недървар, шугъркейн и други. И сега показах на фермата, чай да изключим вратата, после когато пуснат зомбите да разрушават фермата. Аз първоначално забравих да затварям вратата и половината ферма беше мачкана.
заради това вече не ги пускам. И това е Braving стаята, Potion, нали, прави си Potion в тази стая. Ей така, аз не сложих много Braving, защото, нали, да не е прекалено толкова, ама ей така може, или ако ги махнем пак става. И да, общото взето това е за Braving Room. Braving Room за мен беше много бързо, ама ето Braving Room. И да, Векс, това бяха моите постройки, сам ги направих, никой не ми помогна. И да, това беше от мен, надявам се клипът да ти е харесал и чао чао!